Стадион Ботев, меката на пловдивския футбол, на българския. Женски футбол. Какво представлява? Поставихме едно добро начало, казах ти меката и наистина за много кратко време Пловдив доказа, че е люлка и место, където наистина се раждат таланти и от мъжки, и за радост наша, и от женски пол. Какво преодоля една жена, за да се впусне в тази игра? Първото нещо, което трябва да преодолее доста неща. Значи генетично на тях е заложено, още като проходи, първото нещо, към което да посегне е куклата. Момчето още като проходи, първото нещо търси топката. А при нас, макар и по-трудно, тази адаптация протича в учебно-тренировъчния процес и за моя голяма радост съм щастлив, че за толкова кратко време момичетата наистина се умяват да придобиват навици, типични за момчетата. Отборът е създаден на 8 септември миналата година, така че миналата година всъщност 2005 година. Отборът е от година и 5 месеца, като идеята за създаването на този отбор е спортно-техническото ръководство на Ботев в лицето на господин Христолов и тогава спортно-техническия директор Костадин Костадинов. Колко момичета имате? В момента работя с 28 момичета, от които 20 са над девическа възраст и само 8 са навършили 18 години. В какво са обединени тези девически отбори в България? Има ли вече някаква изградена структура? Да, разбира се, структурата се администрира от Българският футболен съюз, аматьорската лига. Разделени сме на две, значи първенство за девойки и първенство за жени. Първенството за жени има 7 отбора в България, като най-конкурентни на ниво са в момента Национална спортна академия, LP Суперспорт, това е частен клуб от София, Гранд Хотел Варна, отбор с традиция, създадена от преди повече от 25 години. Берое Стара Загора, така също вече на 3-4 место започва да се намесва и отбора на Ботев Пловдив. Вие си, значи, в тройката? Да, за сега. Не, това първенство ще гоним тройката. Миналата година завършихме 4-ти, като спечелихме купата на аматьорската лига с жените. Побеждавайки с 4-1 на финала Берое Стара Загора. Разбрах за някакви 5 принципа, които ви държите като тренер. Значи аз държа много на това нещо и винаги съм казал, че спорта и въобще физическата култура и спорта са едно средство за възпитаване на младите хора и за да дойдат да тренират при мен трябва да отговарят на 5 задължителни условия. Като първите 4 започват с не трябва. Да. Не трябва да пушим, не трябва да пием, не трябва да използваме дрога, не трябва да проституираме и 5-то трябва вече да уважаваме своите педагози и родители. Да. Това са 5 условия задължителни. Да ви попитам, в този спорт, в футбола има много пари, в мъжкия футбол. Ще дойде ли едно време, в което при женски футбол ще може да се храни семейство на едно? Аз мисля, че ще изпреваря събитията, но миналата година, преди да бъде назначен Мишел Платини, пристигна в България и проведаха в Национална спортна академия семинар точно на тази тема и бяхме информирани за съдържанието на този разговор, който е воден на ниво ректор на Национална спортна академия Български футболен съюз, където е обявено, че мъжкият футбол вече достатъчно се е комерциализирал, там вече има други неща, други цели и от този момент нататък целта на Европа и на света, на развитието на световния женски футбол, да се развива точно женски футбол. Затова е вече и олимпийска дисциплина, затова се провеждат в момента Купа Европа, квалификации за европейско първенство и много други такива турнири с рекламна цел. Значи в България вече станаха традиция Албена, турнира, наградата на Гранд Хотел Варна. Тази година участвахме с нашия отбор в алтернативен турнир за наградите на Слънчев бряг, курортен комплекс Слънчев бряг. Така че започват все повече да се държи на този вид дейност и спорт. Сега тестостерона е заложен в мъжа и той го прави агресивен. Мъжкият футбол е агресивен. При момичета няма такава агресивност. Предполагам обаче, че има някаква известна отмъстителност, примерно ако някой ритне някого. Значи, искам тук да кажа, че приятно съм изненадан. Аз до сега 13 години съм работил само с мъжки футболни гарнитури, с мъжки отбори. Такова отношение като
даденост, като сериозност, като трудолюбие при жените го забелязвам страшно много. Значи те компенсират много неща с така наречената женска воля и инат. Да. Така че и при тях се компенсират някои недостатъци в физическо отношение все още, защото ние сме в началото. Много компенсират с много усилия, с много труд и при тях спортната злоба е на много високо ниво. Една тренировка колко? Всъщност един футболен матч женски е със същата продължителност ли? Абсолютно същата продължителност. Значи турнирите за жени, които ги провеждаме, са 2 по 45 минути. Игрово време и 15 минути почивка. А плодивчани знаят ли достатъчно за вашия отбор и въобще за тези усилия? Аз считам, че това не е един от най-големите проблеми. Или някои хора не желаят, или не виждат перспектива, но просто жестоко се лъжат. За наше голямо съжаление, мое и на момичетата е, че все още има много талантливи деца в града, които не знаят. И затова винаги нашата молба е била към медиите и въобще с поведението ни по време на турнирите, шампионатите и така нататък в града да подсказваме за нашето съществуване, за да може да дойдат и други деца. Защото наистина спорта, няма да казвам за неговото огромно значение в съвременният начин на живот, но той възпитава страшно много качества. Ето ги тук, момичета, вижте ги, мога да ви гарантирам, че 80% от тях са с отличен успех. Да. А националки има ли ни? За наша голяма радост, тази година, само за една година, успяхме да съумеем да подготвим 4 момичета, които да играят в националната гарнитура на България, основно от девойки. Като една от най-атрактивните, най-желаните в момента имаме оферти от много места за това момиче. Вратарката Станимира Матарова, която е на 17 години, титулярен вратар на девическият национален отбор и резервен вратар на женският отбор на Република България, с който отбор участва тази година в квалификации за европейско първенство. Така също и с женският отбор беше привлечена в Национална спортна академия, за да помогнем на академията в Купа Европа. Голаджията кой е на отбора? В момента от явлен така лидер по отношение на головите, това е Мария Гогова. Едно изключително талантливо момиче, което се е занимавало преди да започнем с тази игра в футбола, и Мария Павлова, двете са състезателки на Агротел, републикански шампион отбор по хандбал, но след като го ликвидираха този отбор, те намериха своето поприще при нас. Желая ви успех и да станете шампиони още до година. Благодаря и аз се надявам вашата телевизия да започне от тази година да снима международни срещи в град Пловдив, за да може интереса на пловдивчани. Те го заслужават да дойдат при нас. Благодаря ви.